Почвам след... И здравейте хора, аз съм Стой, Алекс не, и днес съм. ще играем Fortnite. С мен са Пешо и Ники. Днес ще играем Battle Royale Fortnite, но не какъв да е, а ще играем с първия лут, който намериме. Какво искам да кажа с това, хора, аз пуснах запис. А именно, ще събираме макс, нали, тия квадратчетата и повече нямаме право да ги сменяме оръжието. Просто като ни се напълни инвентара, само с това играем. Да, но може с хилове и да. Пешо, дай реди. Да почваме. Абонирайте се за канала на Алекс, ще го линкна в описанието. Да, на Пешо може да се абонирате. Да, абонирайте. Не знам, мога и аз започвам да си дам един акаунт. Да, и Ники мисли да си прави акаунт. Остават ни 19 абоната до 50, така че ще съм ви благодарна. Вие хора, какво тренирате? Напишете долу в коментарите. Ние с Алекс тренираме футбол. Аз плана. Да, Пешо тренира гребалец въжица. И хора, може да ни се абонирате за каналите, да лайкнете видеото и да напишете коментар дали сте си взели Love Ranger и дали ви кефи, защото аз напишете коментар дали сме Пешо, базикам се. Буквално остават 2 абоната до 20 абоната. Моля ви. Моля ви. Чули? Почваме 9 до 40. Да. Чули? Може и да се абонирате и за акаунта на Пачи. Акаунта на Пачи. Няма нищо. Ама ти верно какво тренираш? Може да се абонирате и за на Пачи акаунта. Пачи 1, 2, 3, 4. Да, 1, 2, 4. 1, 2, 4 или беше? Не знам, но който ми намери хънтинг да ми го даде. Хора, само 100 FPS. По принцип, тук ми върви с по-малко, но по принцип ми върви с доста повече. На мен ми върви сега на 120 FPS. Мен ми върви на 150 FPS. Не, ние нямам видео. И се надявам. Не знам, хора. Това видео искам да събере едни 5 лайка. 5 лайка и качваме следващото видео. Наистина. Хора, може да качваме директно на медалона, няма какво. Нямаме медалони. Няма какво, ако мисля. Хора, я пишете къде на вас ми е любимия... Кой ви е... На мен... Къде ви е дроп? На нас ни е определена медалона. Да. За мен са митик оръжията. За мен е митик оръжието. Вече някой глайдва на нас. Аз и ти да полетим. Като птици. Вече си намерих оръжие. И аз. Трябва да сме много внимателни. Yes, помпа. Ама преди да си запълним инвентарите, може да си... Снайпер. Аз вече нокнах един. И аз почти съм нокнал. Бата ми бият боса. На мен? Къде? Тук ще има толкова. Дед! Браво. Не знаете, че... Али, то тега. Кой е това, бе? Какво е това, бе? Не знам. Някакъв изрод просто. Алекс, идвам. Къде е той изрод? Къде са? Брата, бе, Алекс. Алекс, ще стея, бе. Я дайте някакво оръжие. Дет. Я дайте някакво... Внимайте да не си запълните инвентарите, защото после няма връзка. Някакъв дойде до мен и почна да писка. Ники, на мен ми трябва повече медкит, Ники. Дай ми медкит. Молодец. Ники, трябва ми медкит. Човек. Не, това не е. Ама къв то? Аз ще ходим да бием боса, Брат, Алекс, чуй за мен са митик оръжията. Ще спреш ли ти малък, мага? Имате ли помпичка? Алекс, чули? За мен са митик оръжията. На мен ми трябва някакво... Ама къде е този бос? Тука. Няма като гледам. Няма ли го? Аз в инвентара по между другото имам само едно оръжие. Тук има ли сейф? Сега бийте по очите му. Сега бийте по очото му. Очото! Ники, в окото на тоя, Ники! Коя око, бе? Окото на тоя, бе, Ники! Ана!
Гайс, аз имам тук да се взема Бат. катаната. Бат не игра. Зад мен, зад мен. Ах, аз ме да те кара. И аз това му щипих почти окото. Щипих му окото. Не, аз ще го понеса. Я ми дайте някаква помпа, гайс. Бат, Алекс е всичко. Не съм. Бат, който ми да... Бат, дайте ми веднага това. Не може да сменяте оръжието. оръжията. Не може да сменяте оръжията. Не може да сменяте оръжията. Само сигурно. Да, Аз не знам. съм сигурен, ма ми трябва някаква помпа, дайте ми. Нямаш право, Пешо, вече няма. Да, ти не си Не, ниво, да. ама на мен не ми е целият инвентар пълен. Да. Той на мен И не така и на мен. Значи аз мога да си Може ли сменя... патрони за SMG? Значи може да си сменя помпата. Това е много Да. готино. Окей. Може ли патрони за SMG? Аз вече, Добре, да. вече не трябва да си взимам буквално нищо, защото изчаквам. Може ли патрони за SMG? Не, буквално аз съм се SMG. Който иска да вземе Big Shield. Аз искам. Брата, мога да дадете ми патрони за SMG. Дебе, аз имам. Аз игра само с SMG. Няма ми такова дайте спамър. помпа. Пешо, няма да ти дам помпа, като аз нямам. Аз имам ама сила, за какво ти О, помпа, найс. Трябва ми помпа на мен, няма... Елате, ходим да няма се бием. значение какво. Ама брат, аз нямам с какво да се бия. Ето, дай ми я, дай ми. Дебе, Пешо, нямаш ли друго оръжие, бе? Няма. Имам, ама не съм добър с друг. Елате да ходим да се бием. Аз намерих помпа. Имам право на още едно оръжие. Хора? Хора? Чувам с тръба? Ръчкам? Аз чувам Ники. Да, при мен са. Значи аз съм... Аз съм с катана. И аз съм с катана. Аз нямам много Аз взимам G-класата. Взимай. О, what pitch is лесна, брат. Бягале. О, what, там има нещо. О, за мен. Взимай го, мен ми не трябва. Брат, това съм много... брат, има такова ватно, по принцип е моя, май. Аз имам такова митик, аз имам митик неща само. За мен са медальоните. В Ники е медальона. Да, Аз махилно. гойдам на това. Охо! Чест! О! Хора при мен! Некои тегат. Къде? Атакувам ги, виждам ги къде са. Добри ли са? Не знам. Не. В смисъл не знам, поне то където ме ръчна. Аз имам... Ела Аз имам бе! в файта. Ела бе! Не бе, тапак. Ами ела ма вземи. Тапак. Асистенция получих. Давай. Къде си? Ехо. Дед! Давай, аре карай бе! Брат! То и аз мога на работа. Али, долу се спълна баш до мен. Брат. На малко Дед. Пешо, на малко. Той има. Айде на малко да... Брат, то на мен е скъпания патрон. Падна ми самите коръжи. Браво, я съм. Ама такова, виж. Брат. Ба, той не беше тега. Не, на мен много ми обърва. Хора? Не смисъл. Почна да се файтне. Ето, Елате. гледай, примерно сега. Хора, елате при мен. Елате, видях. Али, има някакви тегави, брат, аз не виждам откъде ме стрелят. Брат, те оттам. Отгоре. Дайте ми патрони за такова. При мен хора, Да, виждам ги. Пича с катана, внимавайте. Пича с катанка. Ама пича е на малко. Ела бе, мой. Побега брат, сега избира. пък по-стана. На малко, аз съм ги кракнал. На малко е верно. Елате. Брат, на мен ми бъгна и това. На SMG-то.
На мен ми бъдна като цяло. Елате, аре лава е. Тома е горе някъде. Скилфул бил. Къде? Там, пата. 15? Дет. Само ми взимате киловете, бате. То го оставих на малко. Буквално го оставих на една плюка. Само трябва. Лад пича. Алекса, какво трябва да направя? Брат! Лад пича, ще има толкова. Бак пича има много неща. Нали знаете, че играме само с един лут? Алекс, дайте малко патрони за SMG. Абе няма бе, аз нямам бе. Аз пътя се казват по-добре. Дебе. Не мога да му взема лута. Да, защото е бъгнал. Аз ще чакам така това да почне да се мърда. Дайте ми SMG, аз нямам патрони за SMG. Ето и аз Пеше нямам. то да се мърда на едно място. На мен човек. При мен хора. То го кракнах. Пеше с мен да ми вземе такива. И ти сме, той е мой. Точно. Али има, той има и за знаете. Добре, то си. Стига бе, Пешо бе! Аре престани малко! То съм му взел целия демит и ти ми го взимаш. Кой? Такъв. Той е коледната елха. Аз не съм го убил, аз. Да, въобще. Не го Бат, убих. буквално убих един от 44 метра. Ти не мога да Брат, не съм го убил, аз убих това отзад. Нок. Браво. Аре бе, Пешо бе! Какво се занимаваш? Ами ние с Пешо сме те. Ами да. Аре, Ники, ела бе, защото да не си с нас бе, дебе, да Ник. Аре, стой при нас бе. Стой при нас малко бе. Идвам. Не бе, не се дошли бе, нали играме батъл. Ма, да стои малко при нас, той отиша на... Бата На бъде. гъза на географията, бате. Ще ни вземе лута, всичко ще ни вземе, защото Ники... Аре, отиви по-бързо бе. Али то цеха ми кила. Излъзи. What? Control the player. Как ще дърба? Телепорът на се. Отивай ни... Няма фол демидж с катана, Ники, няма фол демидж с катаната. Няма. Еми няма, трябва да се затичаш. Има ли хора? Не! Не. Не виждаш ли? Не бе, Алекс, има хора. Нямаш право да взимаш хора за них. За какво трябва ми само хилове? Но аз имам 4 кила. Аз имам 4 и аз. По принцип трябваше да има много повече, ама ако не взимахте киловете... Бой, аз не съм ти взел луния. Да! Спанджбоб. Елхата не взе, нали? Не взеха лохата, взех то отзад. Не взе елхата. Защото няма кой друг да го е взел. То нямаше никой. Брат, може някой да го е скампил отзад. Нямаше никой, нали? Аз ще да видя, аз не бях при него. Знаех да го пикекса ми. Аре, по-бързо бе, ребутван. Той Ники ми взе килове там на това. Как съм... Да, бати, дам си за един съм ти взел кила, ама за другите не. Салек Къде си ни пеш. беше лута? Къде ни беше лута? Кой ще направи семинар? Не знам. Я решавай, защото имаш не се решиш. Ама няма хора, защото... Защото трябва да играеш, нали? Добре да се отида. Ма решавай и да знам какво На мен хора, на мен... Няма хода, На защото мен хора. да не искате да ви помагам. защото на... Не си, каква си това? Каква си? Мамо, там сторите не съм ги пипал. Ти имаш навика да се разбереш. Това, защото твърди, че съм аз. Не бе, що му оставите сам пак. Има гайсове там. Няма ли такова? Годзила. Не, махнаха я. Двама са ще им влезна, ако умре. Идвам. Съм виждал здрав. Къде? О, то един Тук е. от тегавия, дето ме уби. То не е тега. 28. Де? Да ни уби. Аре, умри, бе. Дет. Асистент. Добре. Ого!
Медальон. Това медальон е тега, внимавайте. Това е за мен, нападай. Как? Чакай. Брат, тия много ни нафармиха. Това го вземам за му... Не, в смисъл това го вземам да се движа. Да, бягай го, дядо. Снимаме видео. Само не Иван. Хора, ще играме тази игра. Имате право да вземате катани и такива неща. Хора, ще изиграме само една игра, защото ще стане много дълго. Или зависи колко дълго стане. Зависи кога умрем. Ако направим Виктори... Не, ние ако направим Виктори, аз ще спирам видео, че направихме Виктори с първия лул. Actually. Сега ние броиме хиловете вече. Какво? Ого, аз съм на фул всичко. Може ли патрони? Може ли патроните? Аз имам... Брат, на мене всичко ми е... Или митик, или вече знам къде ще следващата помпата. зона. Да, знам, що елате за медальон да се качиме. Аз имам вече... Бат, кой ме дял медальона? Не съм го за вас. Я виж. Може ли патрони с кар? Не, защото това така. При мен хора има. При мен. Де Бараш, призвънял малко бе, ламерче малко. Кой е това? Мръсен дядо. При мен хора. Това нали аз съм с тебе? Къде си тя троло? Бият, кой са биете? Никой. Стави дядо! Бат, някой са трепе. Не знам, на мен това Алекс, кой се биеш? Защото нямам... Значи аз се появам. Аз вече всичко го Али, човек! Фриз! Престани! Стига бе! Бати, какво е? Тебе стига бе, Ники! Вземи двата кила! Брат, ти ко уби! Не съм убил нито един! Писам и това! Добре. 2 асистенци. Браво. Остави ли го? Ама треньора каза... Какво? Ето ги. Не мога да се сменям вече помпата, вече не мога да сменяме инвентарите. Ма то не е човек бе, брат. Ами да. 23. Кракнат? Взема да го такова. Аз искам да ги решкам. Отивам да му правя тролимелото личина. На малко е! Не ми взимай кила! Бягай бе! Аз повече с която няма да игра, бате. Какво е тази простотия? Вие не мога да убиете никой. Само ми взимате киловете. Ти си Келин да броя асистираш. Бах ти! Обаче от некъде... Аре, това го уби! Има човек за тебе. Това не е човек. Това е нашата глотка ли? Не, това не е нашата глотка. Значи мори. Ехо. Глотка. Та глотка не бе бие. Никелев, на. Бе, брат. Бе, аз му взимам лута. Вече нямаме право да сменяме лода от спешъл. Бе, брат, той Ники да лефне. Той не остави малко. Беше боса умрял. Добре, аз убих просто ботката. Той Ники ни изостави, брат. Той с медальона е зад мен. Ей, Хари ми звънна! Хари ми звънна! Не мога и да идват още двама. Нищо, добре се получи горе-долу. Еми хора, това ще е за днешното видео. Да, бе, Надяваме се хора, да ви това е ще е за днешното видео. Надявам се да ви е харесало.